Здравейте, прекрасни хора! Радвам се, че сте тук в групичката ми. Вчера влязаха доста хора. Наистина добре дошли на всички. Много ще се радвам да сме заедно по този път на пробуждане и да сме си полезни, да си помагаме, да си споделяме. Както казах, много са ми важни вашите въпроси, вашите коментари. Моля, оставяйте някакъв знак, че сте тук, че сте видели какво публикувам, че ви е полезно или пък, че имате някакви въпроси. Наистина е много важно за мен това. Отделям от времето си, за да мога да съм полезна и на някой друг. Защото това, което се случва с мен последните 8-9 месеца, наистина може да промени света и на някой друг, както промени моя. И затова днес ми се иска мъничко да поговоря за нещо, което смени моя мироглед. И това е вината, която чувстваме, или обвиненията, които отправяме към другите. За нашето щастие или нещастие, обикновено е за нещастието. Все някой ни е виновен, търсим да се оправдаем, че нещо не ни е наред, защото някой нещо е направил или не е направил за нас. Но истината е абсолютно друга. Истината е, че ние сме отделни хора от всички останали. Независимо от нашите роднини, деца, партньори, приятели, ние сме отделни същества. Нашия живот си е наш собствен. Нашите решения определят как ще премине нашия живот тук. Затова това дали някой ни е виновен за нещо, помислете си преди да обвинявате дали вие сте позволили на този човек да направи нещо. Че е влязъл в живота ви, че е останал, че ви казва нещо, което ви засяга, или пък не прави или прави нещо, което ви засяга. Ние сами определяме кой да остане в живота ни, на кое място да сме, къде да сме, с кого да сме. Тук роднините, нали, няма как да ги изключваме. Те са част от нашия живот. Те са ни или дар, или път, урок. Така че те са ни прекрасни хора около нас. Ако по някакъв начин ни натоварват, можем просто да им кажем, че ги